Така. Здравейте! Това е магазин Била, спирката на блок 405, Дружба 2. Малко по-надолу е Практикер. Как да ни намерите? Ние се намираме на улица Обиколна. Ако идвате отдолу, от към Практикер, минавате покрай магазин Била и веднага първата пресечка зад магазин Била надясно завивате. Ориентир ви е Пепи Комерс ООД. Завивате. Това насреща е блок 402. На ъгъла има магазин за ламинати врати, който лъже клиентите, че е Врати БГ, но не е. Вие продължавате надолу по тази пресечка. Ако идвате от към Цариградския комплекс, улица Обиколна, завивате наляво, след като видите този нов блок 402. Ако идвате от към Практикер, който е по-надолу, минавате покрай магазин Била. Първата пресечка зад нея е улица Конче Вихрогонче. Няма табели и затова се налага да снимам и да обяснявам. Минавате покрай блок 402. Автосервис следва. Веднага след него сме ние. Новата кооперация, блок 401, на партера долу. Срещу блок 401 е блок 405. Ние сме отляво. Минавате покрай блок 402, автосервиза, ключарът на място и веднага след това сме ние. Това е блок 405. Ето двете нови кооперации. Тази и тази. Ето е блок 401. И пристигнахме. Това е шоурумът. Добре дошли!